Той вика, базикам се. Ма какво се базикаш, бе? Не ме заговаряй, бе. Не обичам да ме заговарят, не разбираш ли? Не обичам да ме заговарят. Това е положението. Ей, как ми се ходи до туалетна? Сега как да я питам? 100 на 100 ще ми се кара. Ще я питам, айде. Госпожо, може ли да туалетна? Моля, каква туалетна, бе? Ти в първи клас ли си, бе, момченце? Какво прави в междучасието, а? Какво? 20 минути тичаш в коридора, ама до туалетна не може да идиш, а? Ей, значи безобразна работа. Да, бите, от децата сте, аха. Никаква туалетна. Ще ходиш да ми приписваш някъде, аха. Пиши. Това за всички се отнася. Да не започнете сега един по един да ме питат и за туалетна. Глезлювци. Оф, знаех си аз. Ами сега не мога да мисля изобщо. Господ като и раздава лакъл с кофа, някои хора са вземали само кофата. Добро утро, ученици! Надявам се да сте си починали тая лятна ваканция, защото днеска започвам да изпитвам. Така. Господине, ме боли крака. Какво? Боли та крака? Че мен какво ме интересува, че та боли крака? Айди 50 метра! Днеска ще изпитвам 50 метра, 200 метра. Започваме да загряваме. Хайде всички! 300 метра, 600 метра. Скок от място. Ти без екип ли си, бе? И без маратонки. За какво си ми тука, бе? Ти си ми дошъл на гости ли, а? Айде да обиколиш цялото училище по 3 пъти. Скок височина, скок дължина. Това за всички се отнася. Искам в моите часове всички да сте с екип. Народна топка. Приготвени и готови за спорт. Ръченица. Хоро! Започваме. 3, 4, 5. Георги, напусни ми часа, щом ще ми се лигавиш. Аз не съм ти госпожата по музика, разбрали? Какво ти има, бе, Анастасия? Ай, теб те боли крака. Че и мен много неща ма болят, ама съм тука, нали? Айде да обиколиш цялото училище 20 пъти. Така. Нямам екип. Его още един. Без обувки, без облекло ми дошъл на гости. Няма как да се разберем. По дънки ни може да се бяга в физическо възпитание и спорт. В никакъв случай. Това не ви е изобразително изкуство. Започвам да изпитвам скок от място. Показвам. Само един път. Ох, сецнах са. Георги, вари да извикаш лекарката, че нещо му заболя кръста. Айди 600 метра всички! 2400, 2500, 2600, 2700, 2800, 2900. Георги! Да, мамо. Влизай бързо в сайта на Девин. А защо имаш 3 бутилки вода в ръцете? За да участваме в новата игра на Девин и да спечелим награди. Какви награди? Абе, безжични слушалки, хладилни чанти и стекове с вода на Девин. Чакай да пина малко вода, че съм прижадняла, бе. Добре, в сайта съм. Така. Ето ти касовата бележка, регистрираш се на готови. Дано да спечелим, че тези награди са идеални за почивката на морето. Wow, che bella decorazione, Dio mio, è bellissima. Декорацията италианска ли е? Много е хубава. Ще правим още 8 часа. Не знам, не искам да го поглеждам въобще. Абе, това не минава това време, как 8:33, не беше ли преди толкова? Ужаса. Това е много. Георги, какво си се заиграл този телефон, бе, а? Ти друга работа нямаш ли си, бе? Ов, бабо, стига. Майка ти и бащата се мъчат като грешни дяволи, ти тук си седнал и нищо ни правиш. Цял ден ми стоиш на този телефон и цъкаш. Ей, значи днешната младеж си направо безхаберни, бе. По моето време аз о 5 сутринта съм ставала с майка ми и с баща ми да ходим да бирем царевица. Вие сега сте се поробили от тия телефони. Ние като запукам с ей тоя бастюн, ще видиш ти. О, значи, кома гледаш? Значи тази днешна младеж за нищо не става.
Георги! Абе, момченце, бе! Защо ще спиш, бе? А? Нали ти казах вчера? Леля ти, Снежа и Сашко ще идват на гости къщата. Днеска трябва да блести, за да не ни приказват после тук в махалата, че не си чистиме. Много сме си чисти и сме си образцови в този дом. Така че ставай, измивай си лицето и започвай да чистиш с мене, че не знам какво ще ти се случи. Не ма гледай така. Случка ще ти се случи, момченце. Същият като баща си. Цял ден спите, лежите и да не казвам какво друго правите. Ай, значи, хич не ме интересува, че ти се спи, че еди какво си еди, що си. Ще ми спи той. Ставай! Абе, какво се случва тука, бе? Ма защо цялата баня е мокра, подгизнала, наводнена? Тука се чувствам като в блато! Кой се капа преди мен? Кой? Георги, ти ли беше? Мама, не бях аз. Ма как да не си ти, бе? Кой друг може да остави такова блато след себе си, бе? Или ти, или баща ти? Оле, не мога с вас вече, не мога. Они са живей тука, бе. Они са живей. Ох, най-накрая да изпим и на ракия и да малко да погледаме мача. Ало! Стоянче, здрасти, ма как си? Да, мамиличка, как си, ма, ко правиш? Ама, Ваня, ма, не виждаш ли, че мача съм пусал да гледам? Кого си, ма? Ваньо! Ваньо, Вика, чува, ма, я го пазила, че значи. тук съм пуснала да е такова, ма да чистя. Ваньо, ма, пази се да гледам мача! Какво искаш, бе, Иване? Не виждаш ли, че говоря по телефона? Ей, няма да ме прекъсваш такъв. Да, мамиличка, ма Иван тук ми се разкрещял нещо. Гледа мач бил. Ей, почнеш и така, направо не знам къде ми бъркаш. Да си вари остаята да си гледа колко ти иска. Ей, значи, ми такива са мъжете, ма, такива са мъжете. Какво ти говоря, ма? Да, ма, едни и същи. Ваня, ма! Какво ма гледаш, бе? Ей, значи, като пули пред майка си ма гледаш. Ако не е Иваша, е Георги, ако не е Георги, ще е Когато Ивана. имах време, трябва да се разбира. Да не са ти от къщата, миличка, да не са ти от къщата. То ми се очетя всичко. Да, ма, Тя ми ще дойде ще върна да пича, пия ма. уши и тя. Ало, Снежи, какво правиш, ма? Аз тренирам, ма да, отслабвам за морето. Да, ма, оправям, да, оправям. Полегнала е гергана, гора зелена, елхова, гора зелена, елхова. Елхова и черешова. Ало, Саше, ти написа ли домашните днеска, бе? Какво беше това по математика? Ей, значи, каква е тази Чакай, че майка ми нещо вика. 5 минути човек не може да ви оставя тази къща, ще направите на кочина. Свинчки на кочина, всичко. Тук на обор прилича. Ей, Георги, те твоите мизерни гащи, как можа да ги изхвърлиш тук на земята, бе? Ей, как ги те изправи, момченце? Мамо, говоря по телефона с Сашко. Какво? Абе, хич не ме интересува с кого говориш, бе. С Сашко, с Машко, с арменския поп, хич не ме интере. Почвай да чистиш, направо не знам къде ще завра. Играта ти по-важна. Ай, значи... Абе, Саше, аз ще затварям, че нещо майка ми пак откачи. Ай. Георги, не съм оглушала още, момченце. С нервите съм зле, ле, кази май погледнате, ле, ще живее или не, една ще падне да си зная другите. Георги, на къде бе, момченце? Ами ще излизам. Как така ще излизаш? Ти питал ли си първо, а? Еми не съм питала, ма... Домашните написали. Написах и домашните. Не ми повдигай тон.
Момченце, ще играеш шамарената фабрика, ми се струва, аха? Казах ти, първо си написваш домашните, тогава ще ми излизаш с Сашко и с Машко. Айде, стига се прави неинтересен. Сега ще кажа на баща ти да то вършей. Пак ли, мамо? Върви, донеси да видя домашните тук. Добре, сега ще ги донеса. Ето. Той по математика добре, той по български добре. Ам това по-английски къде е? Оная пак ще ми звъниш, ми кажеш нямаш домашния, аха? Заминавай да пишеш домашните и тогава ще излизаш. Писна ми! Гивизе, само ми се правиш неинтересен. Оле, ето и полтенце. Какво има, бе, Георги? Какво искаш пак? Не виждаш ли, че съм заета? Значи, кажи. Чакай. Едно по едно. Нови дрехи и нови обувки. А това какво е? Да не видя са моите дрехи. Че на твоите обувки какво им има? Скъсани ли? Аз какво да направя, че не си пазиш нещата? Не е моя работа. Я дай да видя. Нищо им няма. Сега ще ги изпера и ще са като нови. Ще изкараш още 2 години с тях. Една дупчица нищо не е. Няма през месец аз да купувам обувки и дрехи. Парите не ги рина с лопата. Абе, какъв Адидас искаш, бе? Иван имал нови. Мен какво ме засяга, че Иван имал нови? Майка му и баща му имат пари, позволяват си. Аз нямам. Бе, я да не ми съм ти ще че като ти лепне 1-2 Адидаса ще видиш. Същия като баща си. Не храни майко. Когато сам започнеш да си изкарваш пари, си купувай каквото искаш. Келеш с келеш неблагодарен.